Сталкър започна преди няколко години. Правих илюстрации за първата си книга, която е посветена на един великобритански модел, който се казва Ласън Тейлър. Изподелих на един от най-близките си приятели и той реагира така и ми каза: "Ти си сталкър." Хареса като заглавие на книга. И след това просто си остане като име, с което се подписвам. Здравейте, аз съм Михаела Караджова и вие гледате България Off the Wall. Hey there, you shattered in 1,000 pieces, weeping in the darkest night, weep, darkest night. Казват ми Мише, Миша, Мишка и Сталкър. В семейството ми няма художници. Майка ми е рисувала като по-млада, но не сериозно. Баща ми е музикант, който пак е вид изкуство в музиката. Сестра ми се насочи към рисуване и аз последвах нейния път и доста от нейните знания ми ги е предала и може би затова съм развила тази страна на изкуството. Първо влязох в Академията по карт и визуална комуникация, като гледах книга печатна графика, какви неща правят. Се запалих и по илюстрацията. И не знам, просто почнах да правя някакви илюстрации, като абсолютно нищо не знаех за илюстрацията, но абсолютно нищо. Дори в Академията доста често ми правят забележки, че правя плакати тип илюстрации, което плакати и илюстрации не трябва да се бъркат. И така си ми остана илюстрацията и още си рисувам и продължавам и мисля, че няма да спра скоро време. This is new for me too, baby. Винаги съм имала интерес към скейтбординг. Все още от малка сме се събирали около скейтери. Още от тогава ми хареса лайфстайлът им и не знам, просто почнах да го изобразявам, като в началото илюстрациите ми бяха доста наивни. Интересно ми е да пресъздавам техния живот чрез илюстрация, защото все пак има доста интересни моменти. Не всичко е само трикове и как се чупят дъската. Всъщност скейтерът е по цял ден навън и винаги се търси на нещо ново, дали ще е спорт. Просто ми хареса колко всъщност са пълни с живот. Първите ми скейт поръчки, всъщност най-първата, ми беше от една швейцарска скейт марка, която се казва Jilt. Паскал е човек, с който комуникираме и движим проектите. И ми писа: "Здравей, видяхме ти нещата, супер много ти се кефим, е човек, който да ни прави стикерите и може би илюстрации. Кажи ми какво мислиш." И аз бях: "Вау, това е първата скейт поръчка." Те останаха супер доволни. Почнах да правя илюстрации за тях. След това момчетата от Wood Pushers ми писаха за хелоуинското им парти, да им направя плакат. След това и за рождения им ден също така направих стикери за тях. Когато рисуваш е важно да се забавляваш, да не мислиш какво би казал някой за това, което правиш, а да го правиш първо за себе си, след това вече за публиката. Значи Sketches е проекта, по който работя от година и половина. Sketches всъщност е сбор от думата скейт и скетчи скици и всъщност представлява илюстрации, свързани изцяло с скейтбординга. Sketches всъщност бих казала, че е стилът, който свързвам със себе си. В илюстрациите си се старая да запечатвам точно тези малки моменти, които всички забравяме и ги пропускаме и просто ги приемаме за даденост и след време, след години се сещаме: "Да, точно този момент беше много готин." За хората, които се занимават с каквото и да е, също дали е изкуство и искат да се развиват в тази сфера, важното е да работят, да не се оплакват, че нещата не стават веднага, защото няма човек, който да е успял на секундата. С работа всъщност няма начин да не стигнеш до крайната си цел, каквато да е тя. Да, работиш, радваш се на живота, забавляваш се и нещата се случват рано или късно.
trying to stand up on your own 2 feet and stumbling through the sky.